Канадският милиардер Янк Бари е за втори път в лагера в Хармъни. Той открива много разлики в лагера за 9 месеца. Бях с Ивендър Холифилд през ноември. Сега изглежда много по-различно, по-чисто. В момента изглежда като летен лагер. Днес Бари дойде в лагера с цял камион с ориз и протеинови консерви. Той обясни, че осигурява храна за 1 година за всички бежански лагери и се грижи персонално за почти 700 души за последната година и половина. Преди месеци той купи хотел в Банки и настани там няколко бежански семейства. В наречен е вторият подобен, сега търси да закупи трети хотел. Междувременно успял да премести в други части на Европа 13 семейства на бежанци. От 900-те жители на лагера в Хармали бяха избрани 35. Първото одобрено семейство е на Халил Мухамед и 4-те му деца. Аз просто искам да променя живота си. Стресът от смяната на едно място с друго е много голям за мен. Междувременно днес стана ясно, че около 40 души от лагера в Хармали в понеделник заминават за София в лагер Военна рампа, където има повече преводачи и по-бързо ще им оформят документите, а на тяхно място ще пристигнат техни сънародници от лагера в столицата, които вече са подали документи и чакат статут на бежанец. В лагера в Хармали вече могат да се настанят близо 4000 души. За целта с ремонтирани помещения има и самостоятелни къщички.